Здравейте! Тази вечер на отделни места в планинските райони ще превали. Утре денят ще започне с температури между 8 и 13 градуса. През деня облачността ще бъде променлива. На места в планинските райони отново са възможни превалявания. Ще духа слаб до умерен северо-западен вятър, а максималните температури ще бъдат между 21 и 26 градуса. В София максимална температура около 21 градуса. Облачно ще бъде в планините, на места в Рило-Родопската област ще превали дъжд, а по високите върхове и сняг. Ще духа умерен северо-западен вятър, температурата на 1200 метра височина ще бъде около 14 градуса, на 2000 метра около 6 градуса. През следващите дни до края на седмицата ще се радваме на предимно слънчево време. Сутрин ще бъде хладно с температури около 10-15 градуса, на места в котловините и около водните басейни ще има намалена видимост. През деня обаче топло време, много приятни температури, максимални, предимно между 24 и 29 градуса. С такова време започва новата седмица, а ако нещо сте изпуснали от прогнозата, може да я гледате отново благодарение на новите технологии. Сега започва фермата. Приятно гледане от мен!